И здравейте на всички и добре дошли в новото видео. Най-после реших да кача отново видео в този канал. Вкарал съм отново ни 10 лева в WinBet, да видим набързо ще го бъде или няма да го бъде. Имаме 20 фриспина на картата. Да видим какво ще става. Абонирайте за канала, ако искате да качвам малко по-често. И така, докато цел ще нали сме на фриспиновете, искам набързо да направя една бърза реклама. В момента на вашите екрани излиза новият ми сайт. Това е сайт за аксесуари за автомобили, още е в самото начало, разбира се, на своето съществуване. Затова ако си харесате нещо, много бих се радвал да го закупите от мен, разбира се. Което по този начин ще подкрепите мен и канала, за да може по-често да качваме видеа. Така че да, благодаря ви още от сега. Искам пауза да му хвърлите едно око и да кажете мнение за него, така че да. Нека сега да се фокусираме върху клипа. 80 стинки от фри спинове, слаба ракия. И по-добре можеше, ама... Ето че ме чу, ето тук можеше да даде сърцето, ама нищо. 1,10, кой ти игра? Сега, да си губим и времето или направо ходим на дебело и какво става? Това е въпросът на въпросите. Аз викам да имаме на Арайсов Рато. И да гоняме камбани. Да видим дали ще ги даде. Да се надяваме, че ще го направи. Играем тук до... може би 5 лева, ще видим. Да искате да даде! Не смее да го даде, май камбани не иска. Добре, тръгна да ни залъгва, ако не е драго. Според мен ще ни вкарат тия камбани. Ще вкарат. Би трябвало да ни вкарат. Ама май ще останем с би трябвало. Ето бе, вкара ни бе. Добре. Айде да видим какво ще случва. Минита, мейджери, минори, искам цвят. Айде видим. Или поне малко по-дебеви камбани. Добре, 5 лева, по-приличен камбана. 1,50 става. Ако може да запълним екран, няма да се разтърда. 50, добре, става, тръгва се от някъде. Не умирай, не умирай, не умирай. Нищо. Поне едно от 8 лева ги има тук. Даже много повече. Сега ще имам 10 би трябвало да се. Даже малко отгоре. 12,50. Не ми става. Дадени камбаните. Сменяме, няма смисъл да се мъчим. Нека идем на Суперхота. Да го пробваме и него. На 40. Като за начало. Целта е да имаме тегляне, нищо повече в интерес на истината. Така че, ако ни дигнем 300 лева, направо се ги дръпна. Ама това е при положение, че ни дигне. Ако ни дигне, разбира се. Защото тук няма нищо сигурно. Един път трябва да даде нещо хубаво. Примерно да спре да реже, ще е хубаво начало. Да, добре. Ай на 60. До 10 лева. Петица 6 лева. Приемаме ги. Колко с това? 9,90. Имаме ли 30 лева? Едно левче ни не достига да ева. Не мога и с него. Добре, продължаваме нататък начин. Ето ги парите. Ето ти ги, бързи. Пичове, това ще бъде от сесията, кратко. Много се радвам, ако посетите сайта, както вече казах. Да видим, че за него долу в описанието и да, в следващото видео. Чао!